аз знам негатива, който ще понесе върху себе си, включително и госпожа Танева, и заместник министър Димитров, няма предвидени национални доплащания в републиканския бюджет. И аз съм дошъл тук днес, значи първо уточнението да направя, че в момента тече съвет на министрите. Аз се прибрах късно с нощи в 1 часа, за да мога днес да бъда тук при тях. Имах прекрасен повод да не дойда. Нали, на съвет на министрите съм връксал. Дошъл съм, защото смятам, че това, което им казах, е изключително важно. Знам, че тези негативи, заради това, че няма национални доплащания, заради това, че не е решен въпрос с по-ниски акциз за горивото, заготвените промени в данъчните закони, нали ще ги понеса аз. Не вчера, онзи ден имаше интервю на финансовия министър и вице-премиер Дянков. Много голямо интервю в вестник Стандарт. Мисля, че там прочетохте с кой от министрите той е в най-голям конфликт. Нали, по отношение на искането, да, аз като министър искам, председателя на ресорната комисия в парламента също настоя. Възможностите обаче на републиканския бюджет са това. Така че аз съм тук и тези негативи, казах им го, няма власт със 100% глас и аз този негатив дошъл съм, за да го понеса. Имах, отново повтарям, ангажимент в Брюксел, който можеше да не бъда тук. Нали, защото ако нямаше там, те ще кажат, той се скри. Направих всичко възможно, за да дойда, защото смятам, че това за следващия програмен период е много важно. Защото ако България се беше написала домашното преди този програмен период, 2007 година, нали, ние нямаше да чакаме, ние говоря в този сектор, хората, които се занимават и които го ръководят, да чакат на националния бюджет, а националния бюджет определено, нали, няма тези средства. Така че това е дебата с тях. Аз единствената ми молба, нали, към тях, и аз съм го казвал и на господин Вокодинов, и на господин Христов, и на господин Петров, да не се персонифицират нещата. Това не е мое лично отношение на Мирослав Найденов към тях. И нали, тук няма лично отношение, няма емоции. Това, за съжаление, са възможностите на бюджета. Решенията се вземат от Народното събрание, там се гласува, има дебати там. Не е лесно нито моята, нито позицията на госпожа Танева, но така е решено и затова казах, политиката е изкуство на компромиса. Всички сектори искат, виждате какво става в сектор здравеопазване, образование, сигурност и така натам. Ние сме тук и не трябва да буди възмущение изказването на господин Димитров. Това е факт, че външно-търговското салдо се обославя предимно от търговията с зърно. И това са хората, болшинството си, нали? Членовете на Националната асоциация на зърнопроизводителите, които произвеждат това зърно. И в този смисъл ние идваме и го казваме публично. Аз съм го повтарял и не спирам да го повтарям. Но ако някой трябва да понесе негатив, аз много добре знам, че политиката не е само фанфари и ръкопляскане. Политиката понякога и упреци от тези. Те знаят, те са мъже, истински мъже. Аз мисля, че също съм мъж. Мога да понеса това, този диск и упреците, които в момента нося. Но с това спирам до тук. Мисля си, че важната тема, затова дойдох и направих тази презентация, за да им кажа голямата политика всъщност. Политиката на големите интереси до какво може да доведе в следващия програмен период. И за това всъщност исках да коментираме, дойдох, коментирах и това искам да ви кажа. Нека да се изкажем всички и след това с въпросите. Аз първо искам да благодаря на господин министър, че е тук на семинара и че не уважи. Не знам кой доколко е запознат с темите, с нещата, които се случиха в нашия живот, говоря и производствени, и браншови за последната една година. Не се опитвайте да измесите фокуса от това, че ние сме обидени заради липсата на национално доплащане в бюджета. Ние не сме обидени заради това нещо. Ние сме обидени заради хилядите статии, които излезнаха през последната една година, които очерниха българския зърнопроизводител, в това число и мен. Няма да цитирам в момента статии, вестници, предавания, в които участвахте, начина по който говорехте, начина по който давахте нюанс на всяка една статия, на всяко едно предаване по телевизиите. Само шафметна, Кошлуков. Вижте го. Имам чувство, че бяхте репетирали 3 седмици преди това предаване.
по какъв начин да се подхвърлят и двамата с топката, Ангел го каза. В тълковния речник няма думата зърнар. Не сме я чували. Има производител на зърно, на пшеница, на ечемик, зърнопроизводител и още какъв ли не. Обидата и това, което чухте преди малко вътре, макар и леко и тихо, благодарение на ръководството, е заради тази медийна политика, която говорите към нас. Не финансова, а медийна, пак повтарям. Не виждам защо управляващи по този начин се отнасят към един сектор. Аз лично за себе си не мога да намеря отговор на този въпрос, а на този въпрос искат да отговорим и на нашите колеги. Питат защо? Защото излезнахме да протестираме. Нали сме демократична държава? Вие сте го казвали също, всеки има право да протестира. Това е, което ни боли. Господин Христов, господин Дянков, сега мога да го припомня. Най-малкият проблем е дали са 0 или 3 лева. Това няма да спаси един сектор. 2-3 лева на декар не решават проблема в един сектор. По-важно е политиката, която се провежда и обществената нагласа, която правите у хората за нас, в тяхните очи как изглеждаме. Аз съм го заявявал на глас, ще го кажа тук пред медиите. Защото това, което правим до някъде е и политика, за съжаление. Аз не мога да кажа на хората кой за кого да гласува, но мога да им кажа за кого да не гласуват от тук на сетне. Защото с тая политика на нас се ни отърва.